вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. На 1 септември 1916 година България обявява война на Румъния и така започва Добруджанската кампания. Докато българската трета армия се бие в Добруджа, мощна немско-австрийска армейска групировка се сражава успешно с основните сили на румънската армия в Трансилвания и Карпатите. След пробива на Кобадинската укрепена позиция, немското командване решава да форсира Дунав и да подкрепи съюзническите войски, които стремглаво приближават румънската столица от север и запад. Под командването на генерал Робърт Кош е формирана Дунавска армия, състояща се от български, турски, германски и австрийски войски, които се съсредоточават в района на Свищов. Гъста мъгла се стеля над Дунав в ранните часове на 23 ноември. Реката е форсирана с лодки, шлепове и салове в рамките на 2 дни. Построен е и понтонен мост. Дунавската армия се прехвърля на северния бряг на реката и започва настъплението си срещу Букурещ. Първите дни след преминаването на реката, противникът не оказва осезаема съпротива. На 27 ноември Първа Софийска дивизия овладява Гюргево и настъпва по шосето към Калугарени, Букурещ. На 28 ноември 12-та дивизия настъпва към Стоенещи и Пангалещи. На 29 и 30 ноември двете български дивизии водят упорити боеве с румънски и руски части. Предните части на 41 и 42 пехотни полкове срещат ожесточена съпротива при Узунул и в ръкопашен бой успяват да надделеят над противника. С решителни действия тези два полка отхвърлят неприятеля отвъд река Няжлов. На същия ден 12-та дивизия води успешен бой при селата Пангалещи и Била. На 30 ноември частите на първа дивизия се прехвърлят през река Няжлов по мостове, като 41-ви полк търпи тежки загуби, тъй като е посрещнат от убийствен огън и част от моста е изгорен от румънците. В историята боевете между 1 и 5 декември 1916 година остават под името битката при Арджеш, по името на една от реките в района. За българите това е битката за Букурещ. От север и запад към румънската столица настъпват силни немски и австрийски войски и сякаш най-слабото място на атакуващите е Дунавската армия, която настъпва от юг. Румънците и руснаците организират мощна контраофанзива по целия фронт на настъплението на Дунавската армия, с което успяват да задържат настъплението. Немците започват да отстъпват, а на 2 декември една румънска дивизия навлиза в пространството между 217-та германска и българската 12-та дивизия. Българите удържат фронта си при Епирещи и Сингурени, без да могат да влязат в контакт с немската дивизия вляво от тях. На 3 декември командването взема мерки да се възстанови връзката между частите и 11-та баварска, 26-та турска и конната дивизия на фон дер Голц настъпват устремно и прогонват упоритата румънска дивизия. На десния фланг на армията на 1 декември при Калугарени 41 и 42 пехотни полкове са подложени на бесни контратаки по целия фронт на настъплението. Срещу авангарда 41 полк действат 5 полка на противника. На 3 км зад полковете е придошлата река Няжлов. Всяко разколебаване би довело до изтикване на българите към реката и пълна катастрофа за двата полка. Командирите на дружини поемат по свой почин контратаки, но те задържат противника само временно. Врагът настъпва с нови сили. Българските вериги се пропукват и започват да отстъпват, следвани на 100-150 крачки от румънските войници. Пътният огън на противника коси редовете на българите и убива бойния им дух. Поддръжки няма. Изпратил всички налични войници в веригите, командирът на полка подполковник Харлан Битошков е останал само с верния си другар тръбача Петър. В най-критичния момент офицерът се обръща към войника. Готов ли си, Петре?
Готов, господин подполковник. Свири, Петре. Атака. Тръбачът почва да свири бойните звуци на сигнала атака. Обажда се втора, трета, четвърта тръба. Мощен вик ора се изтръгва от хиляди гърла. Командирът на трета дружина от 42-и полк майор Илков сам повежда атаката на войниците, последван от всички останали командири. Неочакваната българска контратака стъписва румънските части и ги обръща в бягство. На 3 декември срещу 1 и 6 пехотни полкове настъпва цялата 40-та пехотна руска дивизия, но руснаците са спрени с точен, пушечен, картечен и артилерийски огън. С тежки и кръвопролитни боеве по цялата бойна линия, контраофанзивата на румънци и руснаци е овладяна, а съпротивата им пречупена. На 6 декември разезди от 7-ма германска конна дивизия влизат в столицата на Румъния. Румънските части изоставят Букурещ и се изтеглят през Влашко към Молдова. Кралят и правителството се спасяват с бягство, а град Яш става нова румънска столица. След падането на Букурещ, командирите на българските 1 и 12 дивизии молят немското командване техните дивизии да минат през града, за да вдъхнат нови сили на българските войници. Желанието им не е уважено, но за сметка на това сборни роти от двете дивизии минават на парад през града на 9 декември 1916 година. За този паметен парад говори поручик Георги Стоянов Георгиев в книгата си «Един от първа дивизия». Музиката свири, знамето се вее, лъвът реве. Като на парад нашата дивизия се носи по целия Букурещ. Церемониален марш пред всички къщи, пред всички прозорци, пред всички изплашени погледи, пред всички застинали сърца. Виждате ли сега българския войник? Може да няма гащи, но победи. Може да носи съдрани панталони, но победи. Може да мъкне смачкан шинел, но победи. Гащите се купуват, панталоните се кърпят, шинелите се гладят. Славата не се купува, честта не се закърпва, поражението не се изглажда. И все пак вие ни сочите една хартия. Ние ви сочим 100 победи. Ние, първа дивизия, желязната, славната, непобедена, непобедима, непобеждаема.